днес сте с Адриан 4S и както виждате сме на GTA. Има нов апдейт с нови оръжия. Да ги покажа. Военни. Това е военен апдейт. Гледайте. Колко... Има много оръжия и други. И също, и така. Добре, в момента сме се запътили с този хеликоптер с... Имам бункера и... Защото аз съм ранг 34 към 35. Тъй, че аз нямам как да имам бункер. И лагва много жестоко. Защо стреляш ракети? Да ги пробвам дали са хубави. Пробваш дали са хубави. Това е добре. Дали са хубави? Ако наистина дава тая награда от 200 000, ще мога да си взема камиона. Еми добре. Да... И също така съм почнал нов клип. Да. Аз идвам към бункера. Добре. Чай да Да, кажа къде е това. бункера. Ей го. Тук е нашия бункер. Ако някой не знае къде е нашия бункер, ей тука. Той полуостровче. На мапа до той е. Така. И още малко си стана 35, защото през 5 минути ми дава ранг. Тук ли ще кацаме, бе? Аз имам кърва ръка. Супер. Ранили са ме. Аз трябва ли да получа покана? С нея като ще се развиеш, ме казвай. Къде сте да ни паднете отгоре ме? Не. Не да... Влизам в бункера. Ето го. Ето го. Сега ли го откри? Да. Как да се излекувам? Сега сигурно по-добре се чувам. Да. О, фак. Извинете, но трябва да се настане микрофона. Така сигурно много по-добре се чувам. Ало! Да, супер. Добре. Айде, почваме мисията. Каква е мисията? Не знам каква е мисията. Като ни звънне и то ще ни каже. Ами Това тук са има се някакво изключ- О! Чай скача при тебе. Не, той... Има минигън. Ев! Айде, Казвам как се. се... Не бе. Ев, чай. С не, ти си караш. Ти караш. Нещо ще кара. Аз дали мога да скача отзад или не? Аз казвам ще... отзад. Аре! Мога да пускам някакви мини с... я да пробваме. О, аз... Я виж, зад нас има мина. Който мине и ще гърми. О, май... той е много яко, той е много яко. Дори аз не го знаех. Аре, аз съм на минигана. Ще го пробвам върху някоя кола. Вие къде сте? Ами тръгнахме към първия чекпоинт. Оле, това беше добре. Ако искаш, вземи моята кола, че е по-бърза, ако не... Не. Искаш ли да ти... Много трудно я управлявам. Карам се два... Добре, но трябва да занесем чекпоинтове с това. Аз минигъна ще ги направя на пихтия. Ако настряка една тура на някой гуните. Стрелям се. Ой,
Гличва. Гличва. Come on. Стичо Стин вида играта. Да, доста гличи. Моториста на няколко пъти се връща назад. О, вау. Това минигън е готин. О, разпори. Не бе, идиот! Той прескочи от колата. О май гад! Моториста направо го... Ама идат лошите. Къде са, бе? Зад нас някъде. Не знам къде са, но гличи. Ако има някой пред нас, ще бъде много гадно. Ще му види играта. О май гад! What the fuck? Аз ги гърма тук. Аре... Оле, с 2 секунди ги гърма, бе. И не ставаме за възрен, това е много готино. Убих ли го, е? Разпори го, е. Отлично. Точно да го... Тука. Застреля го то. Oh my god. Oh, this is example. Олей. Oh my god. Това му ви разказах играта. Как готини тоя! Много е готин този минигън. Ей, такова трябва да си купим. На 120 ранг. Обичам я тая кола, бе. Ти гати колата. И аз спра да се стрелям. Аз съм много надалеч зад вас. I'm dead! I'm dead! Чай, ела да ме вземеш! Човек, ела да ме вземеш, плиз! Това беше пълна простотия. О, това минигън! Това беше много кул. Продължавам. Да ги разгърмим. Вземаш и такова и да се стреляш по пътя. Много кул. Гати. Дали мога да искаш да поженикаш като... Ама трябва да си виж жълтите точки, бе, човек. И ти отиваш към едното. Ето го на плажа. In the beach. Oh, yeah. What the heck is going on? Имах врагове. Аре, първия рип. Аре, обърни се да ги стрелят тия. Какво стана, бе? Аз умрях.
вече фелнахме. Къде е тоя? Къде е тоя? Fuck you. А така се прави. Да ги сгърмиш. Сгърмиш лошите. Имате ли нужда от помощ? Идвам. Аз ран къпнах. Аз съм вече... Зад нас има хора. Ако искаш да ги обърнем, да ги изтрепем. Айде. Какво ще кажеш? Ами те изостанаха много назад. Да. А той ще го... Какво го направи, бе? То ни показва среден пръст. Той ни показва среден пръст. Това записа ли го? Не го записах. Лагна ми. Гати ми гъна. Дали мога да скърта и тази жена? Дали мога да Аре, втория чекпоинт. Пак ми лагна. Знаеш, че му ние могат да дойдат? Знаеш, че си заседнахме. Как така заседнахме, бе? Виж. Чакай малко да видя къде заседнахте, бе. Бери някаква кола да набутниш. Да. Да намеря някаква кола да ми бутна. Оправи се. Оправи се, айде. Идвай! Аз съм пред тебе. Такова трябва да си купа. Такова трябва да си купим. Пред нас. Пред нас има... Умирай! Къде е другия, бе? Аре, подпалил се! Той умре. Той още тия вече. Изостанах. What the heck is going on? Стреляй го някаква да ни са пречка. Да ни са пречката, окей. Отзад! Отзад ни стрелят! Стрелят ме, ще ме убият! Я обърни да ги застрелям. Тук ми мотора, окей. Чай да ги стреляме. Знаеш, че можеш да ни настигнат този път. Знаеш, че ще ни настигнат и ще се наложи да... Къде сте, бе? Един ще дойде оттам. Аре бе! Убиха ме! Ама единия го разпорих. Аз не мога да настигна. Чакай! Не прескачай, бе, тъп! Умрях пак! Тъпия ми герой. Аре бе. Само не ме убивайте, само не ме удиви. Аре бе! Хек. Бих ли ги, бе? Виждам го тоя. Аре, къти. Влизай да караш. Това беше много нереално влизане в колата. Виж на клипа как влезна... Кивица причка. Стреляй! Пак ме убиха! Йоли! И мен! Тоя път прекалиха. Така се прави. Като ти писна от някого. Просто го застрелваш с RPG-то и готово. Аре бе, умри. Изнасилване. Аре да си взем парите.
Да, определено имаме нужда от помощ. По кого стреляте? По всичко. Ами идват от време на време едни червени. Дали може да изкачи светофар? Ей тако. Не може да изкърта нещо с този минигън. Ей това. Карам след вас. Изкърти го, Това? Яди. Не Дай може! горе лампичката. Кого трябва да стреляме? Това трябва да стреляме, да това. Чай да изчакаме татко да ни пази, че... Аз съм след вас. О, е! Я взриви толкова много. Ес! Ще го взрива, бе! What the fuck? Аре го, другия чекпоинт, виждам го. Махнете се от пътя. Лоши ли са? Не са лоши. Ей, той ще го взрива. Как да О, трябва да слезем долу. Как? На къде отивате? Но отиваме към чекпоинт. Да. Еми, ако на мен спя... Ел там. От тук. Ел тук наляво. Газ. Ел тук се слиза, бе. Дай ли как се слиза? Това ли беше? Мишън... О, здрасти. Последен финал. Тя как ще върна аз? Я да го видя това, бе. То влезе в ригата. Не мога да изляза от тука. О, разкърти го. Ела, си вземи друга кола. Добре. Стана ден. Ес. Какво има, бе? Някой такова ли? Не, аз просто се стрелям като ненормален. Ей, тия ще ги взрива. Гличи. Оей! Ей! Хайде, тръгвам Това след миниган вас, е много давай. як. Това миниган е много як. Може да трошиш който си искаш. Какво си искаш? Как... Impossible! И няма свършване. Супер! Това е най-яки. Мръдни са от пътини. Мале! Мръдни са от пътини. Ти си... Оу май гад! Чай, че ще пушим! I'm dead. Аре, закарай го. Кърт... Свърши ни времето. Ай стига, бе! И не сме мирали мисията ли? No! Гад! Свърши ни времето. Поне си имаме количка. Ей, тази кола дали ще мога да я сложа в гаража? Той да го застрелям ли? Той с колелото! Ай се пробвам да прибера тази кола в гаража. О, ес! Към бункера ли отивате? Ей, не мога О, запозряха ни. Чакай, бе! Трябва тая кола. Заподозрени ли станахте? Да, бе, вече... А? Да! Аз... Хеликоптер, има хеликоптер. Аз се стрелям с минигана. Айде, че към хеликоптера. Аз ще умрех, бе. This good minigun. Къде е хеликоптера, бе? Не мога да го... Не знам къде е хеликоптера. Go. С него искаш да си закарам колата. Чай, че полицията... Аз да подозрявам. Идвам. Качвай се, бе! Влизай! О май гад! О, that's go! О май гад! О, защо съм заподозрян?
Аре, бе! Да, така. Какво ме заподозрявате, бе? Какво ме заподозрявате, бе? Аре, убих ги. Умрях. Снеги? Ние... Не е тук, бе. Да, той ни ще се качи в тая кола. Ами да, забраних. Забраниха ли я? Бе. Ади, качвай се в G класата. Аз съм Другия да тук. си намери кола. Аре, влизай. Ето го, ето една кола, бе. Що не взем оная кола? Ами не можах да я взема. Не знам. Не може ли вече да се вземе? Не. Окей. Ви. Какво? Нищо. Хай. Те може ли да те застреляме така? Ади, Да? аз ще изпълня още един път от една мисия, дето доставям коли, а пък вие отивайте към бункера, не? Значи ще използваме? Ай, сега ще ви такова хеликоптер. Добре. Една мисия от гаража. Става. Аз защо слязах? Аз слязох. Ади, навидях ли си от гаража? Какво има тук? Гараж. Ще носим коли. Докъде? Ама аз не мога да карам, трябва само да седна при някой да стрелям. Тоест много ми е трудно. Ами, къде? Ади, ако можеш да тунинговаш, ще ти пусна и на тебе кола. Не искам. Само една кола. Носам... Тримата в една кола ли? Добре, айде. Пускай. Ади, да ти пусна ли кола? Да. Аз се кача при Ади да стрелям, става ли? Да. Правете и само основните промени. Добре. Първото цъкни Enter. Второто го Enter? промени. След това дай Escape. Enter. Escape. То има едно само. Тъй, че... Да прави Значи какво основните- трябва да направя сега? Окей. Ами, Enter. Тука. Да прави някакви промени там, смешни, след това цъка Escape и Enter и така. Ето. Това. Escape. What? Не бе. Не. Как да го върна? Escape. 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 What the heck? Няколко пъти Enter, след това Escape и така набързо. Какво по дяволите? Аз не мога да разбера какво става тук. Ама... Извикай баща ти да ти помогне набързо и... Тук не знам какво става. Какво става по дяволите? Окей. Аре! Enter! Forward, той. Бел! Не, окей. Все пак не е моята кола. Направи нещо набързо и... Да, но... Ти ще си прибереш. Добре, аз съм готов. Как да натисна, че съм готов? Ами цъкни Escape. И ще пита на английски, сигурен ли си, че си готов и цъкни OK. Натискам Escape, ама нищо не става. Горе вляво не Enter. ти ли изписва един надпис? Не ми изпитва нищо. Чакай, Enter. Я виж горе вляво какво ти изписва. Ай, как? Enter. Извикай баща ти да ти преведе. То нищо не може да направи.
Аре, освен да ми изтече времето, аз натискам постоянно Escape. Горе вляво какво ти пише? Я ми прочети. Горе вляво. Да. Еми някакви такива. Бе, дай Wheels. Escape един път. Един път добре. Сега промени ли се надписа? И Дай още един път. Сега промени ли се надписа? не се промени. Горе вляво, бе. What the fuck? Абе просто да не изтече времето. Ей, хулигани! О, god damn it. Ама... Той е... Аре, май се бе. Махам се, ай чао! Аре. Най-после го направи. Най-после. Това не е като обикновеното. Аз трябва да го накарам на другото. Другата посока ми гличва. Аз при кого да се кача? Качвай си тук, че я тръгна. Ай, тръгна ли? Да, тръгнах. С бричката. Дано да няма играч по пътя. Да ви изчакам ли? Давай гащи, тук ни преследват. О май гад, и мен ме хванаха! God damn it! И ми гличи, това е супер гадно! Чай да си приготвя узито, бе. Давай газ напред. Ама давам, ама гличи! Нищо, аз отзад ще ги трепат и давай. Аз ще стрелям, къде са те? Ама добре, аз знам! Зад нас. Газ. Ади ти само карай. Окей, ама като ми гличи, как да карам? Виж на клипа ми как гличи! Мале, картата. Сега нищо не виждам. Добре, вам блъснах. Аре, обърни се. Как гличи? Аз ще мина по-малко, че ще ти. Давай газ, бързо. Давам газ. Бричката ми обаче си е бавна все пак. Твоята е спортна. Ау, сори. Как? Гличи много добре. Много cool. Да мина... Чай, че ми... Глича ми като... Ще мина през храстите! Преди доста съкратих пътя. Yes. Ама отпред има още лоши. Подмираха. Какво стана? Oh no. Oh, this not good. This is not good. Бам! Ади тук намаляй на крепостта, че ще не изхвърли. Ей тук. Намаляй тук, намаляй. Не! Аре, че те... Удържах. Мръдних се. Трактора няма как да го бутнем. Що ме те отрабанка? О, как му гличи. Какво стана, бе? Стигнах. Карахме колите. Мишън пас.
супер. Ого, много пари. Супер. Супер, чай ще си ги пребера в банката. Добре, значи отиваме сега в бункера ли? Да. Окей. О. Ей така стегли пари. Без това не те чувам, затова ще се затворя. Ай тук къде е? Тук ми звънат 500 човека. Чакайте ме. О, но. Добре. Да си нагласа микрофона. Така, как се чувам? Супер. Малко. А сега? Най-добре сега. Да. Добре, ти че става. О, е. Айде край. Стреляме Лос Сентос. Къде е ракетата ми, бе? Ето я. Бомбардирам града. Не! Не! Парашута! Браво! Това беше без да искам. Ще качим на оная планина. This is not good. This is not good. And this is not good. Тя, преката. This is not good. Ела на това, ела на пътя. С него каци на пътя. Jay. This is holy. Сори за това. Айде, качвай се. Айде, урязахме Стига дървото. дървото. Урязахме дървото, давай. Аре, отрязахме дървото. Ти. Това е много. Нов къмфи имаше, можеше да го вземем. О, за О, подозрение. една звезда. Почвам. Трябва да избягаме сега. Не. Още ли сме една звезда? Да, давай. Давай, зад планината ще изчезне. Ок. Обаче ще се наложи. Пак ще да натисна F. Стреляш. Ето, лагна. Олей, картешната. Как става сега? В бункера ли отиваме? Да. Аз се настрелях ракетите. Какво беше това? Заря. Ей, били, Ох, пречуках се. и аз. Аре, в бункера! Добре. В бункера сме? Как се чувам сега? Супер. Цената е паднала. Що? Не знам. И без това няма да го продаваме. Нали? Какво? Ви. Какво?
Как беше ония сайт, дето мога да спечеля 200 000? Ай като излезем от играта ще го пратя. Добре. Ай, това е последно. Той сега ще ни обясня мисията. Сега не се правим на мафиоти. Ама играйте някой мисия, където се стреля, бе. Еми, сега тая май е такава. Добре. Добре. И не е в бункера, бе. Не! Не! Защо влязох в бункера? Това беше пълен провал! Тъп! Сега трябва да излизам. Аре, излизам. Не сте излезли, нали? F. Така, как се чувам? Ео! Ео! Да се чува се. Добре съм. И научи никого. Пробвам ракетите. Добре, значи ще стрелям ракети, така ли? И 4 ракети стрелях. Сега само ми трябва кола. Стрелям по улиците. Тук май ще има пристрелка. Чакай, ей тука трябва... Ще кацаме или... Аре да не кацаме, да от... Какво стана, бе? Трябва да откраднем тези зелените. Що ние не сме трима? Не. Взимам сега като дано да им пестрелка, плиз. Откъде се минава, бе? Не знам, от другата страна. Мале. Това зомбите ли си, бе? Какво това, бе? Работници! Какви работници? Какви работници? Един го застреля в глаза. Всичките ли ще ги избиеме? Ние сме още военни. Има едни куфърчета, трябва да ги вземем.
Къде са те? Ей, тук има едно, ела. Това беше гати. Ади, елай ти да вземеш едно. Чай! Аз ме взех едно. Тука. Тук има едно. Ела към мен. Айде сега с хеликоптера обратно. Хеликоптер, добре. Не бе, трябва... Еми ще Трябва правим да вземем подкрепление тия сега, бързо. Ти. Аре бе, ма човек, колко ми гличи. Ти ги помисли за зомбита. Давай, имаме 40 и няколко минути. Ще се пробвам ракета. Има, стреляй ти. Оу! Чакай да ги видя къде са, че. Нас Не мога. Само отпред мога да ги видя. Много ми гличи. Майчице. Да, че вижда се нещо червено зад нас, ама май далече. Да. И. Пробваме дали ракетите са хубави. Колко ракети спрати? О, супер! Yes! Да. Две, Тия само да ги срещнеш си не ви да играят. Някъде са назад, ама... По-добре да стигнем... Стреляме ракети. Ето го бункера. Да, там има лодка. И сега трябва той с хеликоптера. Мислихме, че... паст, мината. Айде, спираме. За днеска стига. Да видим как се взимат тия 200 000 през сайта. Дизет, 600 Виж, каската е пред мен, защо? Много малко взехме, що не? Що не минем още една мисия? Не, дай да приключваме. Що? Айде бе, последна кратка. Ако има кратка. Ел. Правим ли още една? Да. Кратка, ако може. Ами аз не ги избирам, ако искате мисия да не е от бункера. Еми.
Айде, де. Добре, ще видим когато Добре, хора, решихме от бункера да направим последна мисия и приключим този епизод. Чакай. Този бункер е много голям, бе. От. Престани да обяснявай за мисията, бе. Отивам в хеликоптера. Говорете, де? Ами, каса, тичам ми се запъхам, не мога да говоря. Искам да се кача. И аз. Добре. Айде към следващия поинт. След... Айде да си пробваме ракетите. Ехе, каква мъгла има. Къде? В играта. Ще застреляме някой кит. Някоя риба ли? Иху. Да унищожиш някаква риба с ракетите сега. Пак ще има стрелба. Я виж на мапа. А, тук е. Ако... Веднага ви... Да, тия са лошите, аз... F... бе... F... Къде сте, бе? Изчистих някакъв. Чекайте си те такива! Чекайте си! Чекайте си такива... Лети, чекайте си! Тук има... Видях го! Той е жив! Still alive! Айде, взимайте по един камион. Айде, взимайте го. Тук има сърдечница. Някой може да се качи отзад да стреля. Аз ще се кача отзад. Снеги, качи се да караш. Аз какво да взема? Не бе! F. Аз да седна само готова бронирани Не камион. взема в камиона. Да, аз взимам другия Някой да влезе в брониран. Добре. Два са бронирани, така ли? Да. Yes! Yes! И сега на къде? Карай след мен. Ето виждам къде. Окей. Теб. Ще пратят... Ако пратят подкрепление... Това как стреля, бе? О май гад, това е минигън. Давай, тръгвам след тебе, давай. Аре, давай, натисни къста просто. Натисни, но не мога да завия. И освен да се кача в снегото, ти да се...
Да. Идват хеликоптери, айде унищожи. О, мен, о, мен, о, но. Когато се приближат, то той приближава. Той ще го към... натуркам. То всичките нас са фокусирали. Аре, свали гдинат. Сме свали ги. И двата ги свалих. Браво. Аз съм най-голямото про. I'm the best of the best. Супер. Малко да спу... Има и с коли. О, мен! Това ли са? Чакай да ги изчиста. Чиста. Един тук. Ти нас ще притесняваш. Малко да ги пострелям. Да, той стреля. И дай да ми се стрелям. Така съм. Има някакъв измотор. Пешачката, там имаше хора. Още хеликоптери. Сега ще ги сваля. Полиза. Аре, рип. Един го отписах. Един е свален. Другия го взривих. Той беше яко. Идват с коли. Аре, унищожих половината. Oh my goodness! No! Go! Аре, рип. Ние вече стигнахме. Получих без да искам. И мен ще ме притрепеш. Айде, тичай, бе. Хотек! Айде, тичай вътре в колата. Той гледай! О, мен, човек! Ще пречукат снегото, ти още ще... Айде, в колата, защо не ще да влезе това? What the heck is go? Айде, вижда ли може да влезеш в тази кола? Трябва ти да го убием. Не, аз скачам при тебе. Но трябва първо да защита... Може ли да се справиш с тия? Я вижда пробваш да така влезеш в колата. Някъде на там. Нали се са тегли? Да! Идват. О! Чай, че ще ме бият! Езве!
Много малко съм. Трябва ям. Изчакайте ме. Инвентори, снакс. Гълти. Гълтнак. Не, я помогни тук да го бутнем това, че... Я го бутни. Бутни го е. Влязах, ади, качвай се. Аз се кача на снегито отзад. Чакай, бе. О, Добре. да. Ако още ще идват... Чакайте, ще го загубя. Изкърти го, О, ти си ги щупа, бе. Давай. Къде сте? Пред теб. Тук има дърва за 3 зими. Чули какво казвам? Да, 3 зими. Той какво ми блъска, бе? Това е ли да Виго този червения, бе. Къде е този червения, бе? Аз го смачках. И аз с картечницата. Паст. Добре. Това беше за този епизод. Благодаря, че гледахте моето видео и ще се ви... моето видео и не забравяйте да се абонирате и да лайкнете и чао!